Така, сега, аз съм Роси, сега ще направя първите 5 реклами на различни профили. Започвам само да кажа, че в замяна не искаме нищо, ако те искат да ни направят реклама, да правят както се решат. Сега, първият профил, това е на Алекс 50 Full в YouTube. Сега, не съм запознат с този канал. Но сега ще видите какво има в него. Така. Значи, ако не се лъжа, това е гейминг коментатор. Последна активност. Добре. Не от Канада. Значи, млад профил е, неизвестен и виждате, както повечето, които правят гейминг клипове, става дума за Майнкрафт. И тук някакви how to tutorials и показване на различни програми, как да се работи с Camtasia Studio тук и подобни уроци, които ще се ви може би от полза. Така. Отиваме към вторият профил. Това е профилът на Камикадзе БГ. Той води с 4. Така. Значи Камикадзе БГ, той има и мисля, че профил в VBOX. О, благодаря! Благодаря за това. Виждате, той коментира докато прави клиповете. Той има повече клипове. Не мога да кажа колко са. Аз даже 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30 плюс още тук. Така, Need for Speed Carbon, Battlefield, Bad Company, 25 Ops The Line. Един епизод само, два епизода има, три епизода има. И Minecraft, знаете мнението за Minecraft. И тук различни позаявки си е правил. Общо взето, ако искате да го гледате, може да се абонирате за канала му в YouTube. Той пожела тук да го рекламираме, не в VBOX. И Happy Wheels! Happy Wheels е яко. Продължаваме с Новаков 1995. Принципно е по-известен потребител. Той беше от Gameplay BG, но напусна и реши да се развива сам. Сега, ако сте го следяли в Gameplay BG, тук става дума за яко, ама става яко за дума за FIFA 2012, както виждате. Или както я казват, FIFA 12. Като той също така има и опити да играе Slender, Hospice. Между другото, много гадна беше тази игра. Имам предвид тази играта, не клипа. Сантос Фламенго, ради гром. И сега, само погледнете. FIFA. Така че феновете на спорта, тъй като ние нямаме спортни предавания, ако така мога да се изразя, или ако се правят са адски рядко клипове, тук можете да видите много различни клипове, както от обикновени матчове, на PES, на FIFA, така и от интересни случки вътре в самите матчове или пък доспи и така нататък. Тоест, за феновете на футбол може да посетите профила на Новаков 1995 в VBOX 7. Продължавам нататък. Bulgarian Community. Това е група като нашата в YouTube. Е само съсредоточена. Поне не знам в VBOX 7 дали са правили някакви профили. Тук общо взето поредици на същата тематика са, не най-същата тематика сме, двата екипа. Тук е, ако не се лъжа, не вясне, че се лъжа Фростман. Той им е главният, така да се каже. И може да видите Sleeping Dogs, Prototype 2, Верце 2, интересно. И така нататък, както виждате, те са партньори. Също така. Сега ще вляза в плейлистите им.
Да, мерси. Нищо не сте направили в плейлистите, нямате плейлисти. Добре, за това става дума. Майнкрафт, общо взето, актуални игри, не са, нали, някакви изостанали. И отиваме на последното. Това е профилът на Фейтали. Съжалявам, че е малко разместен, но това е заради шрифтовете. Е така, става повече. На Fatality, принципно сега искам да кажа, че ние не рекламираме само гейминг геймплей канали, но тъй като Fatality ни е помагал доста пъти, ще рекламираме отново профилът му. Fatality, той ми каза да не казвам нещо, така че няма да го казвам. Прави клипове на игри без коментар. Различни игри. Ето, Prototype 2. Общо взето, геймплей видеота, които лично според мен са много добри. И най-важното е, че са с много добри фреймове, защото, както знаете, в YouTube няма как да се изкарат над 60 фрейма. Тук в VBOX 7 той точно това прави. Сега ще вляза в колекциите му. Не знам дали има. А, има. Ето, Сал превъртане, Ghost Recon Future Soldier, Max Payne 3, Dirt 3, Dirt 2 мисля, че имаше. Само ще не направя колекция. Modern Warfare 3, Assassin's Creed Revelations, Alone in the Dark, Theta, The Crisis 2, L.A. Noire. Общо е това. Ако искате да видите красотата на игрите, това е мястото наистина. Страхотно качество на клиповете. Така, това беше. Ако искате, долу в описанието ще сложа линковете към тези профили. Ако искате да ги следите, абонирайте се за тях или пък просто ги следете. И това е. Надявам се да ви е харесало и до следващия път.